тихо. Почвам да снимаме и ги другите. Къде че джаба? Еги най-хубавите мъртвори. Пък, Алекс, нашата котка, докато види бъде, няма значение дали ще... Айде на глън на скокчетата, бе. Даниел вече тръгна. Когато в небето свети фара, значи това ще кантара. Сега само видео ще кантара. Айде, я ще... Я, гледай, чакай, дай. Да мина към тебе. Давай. Давай, бе. Айде. Пайса оттам, пайса. Да виж как са кантари. Поне на клипчето са. Моето е още по-лесно. Капота малко ударихме, направо почва всъщност, че вилката ми са... Че вилката ми гръмна. То са чуна умряло. Ай ги напомпя да съм отчет. Трябва с един компресор. Цък! Да? На кадър ще кантаря. Хей, полиция! Сега ще направя един уип за хората. Пази са! Пайса! Добре, бе. Направих ли уипа? Аз стоям на големия скок. Бързо! То с чеклите излязва да кара. Ули, големия скок. Ули. Мали. То с момента мята няколко метра. А то нямаме засилкани. Виж камерата как се изкриви. Я дай да скочи един път с твоето. Скочи с моето. Добре, снимам искам. Ма чакай да се затегна. Ще скоча и пада, бе. Трябва да ти сменя намеря скорост. Ще скоча. Да се сменя скорост. Ауди, мога, добре, давай. Ама не дей наглеме, защото много му влизат амортисьорите и да не ги удариш. Кацай назадна! Паси лекото колело.